В нашето предаване няма да се занимаваме с политика. Здравейте, приятели! Вие сте с втори епизод на Хип-хоп Микроскоп, а аз съм Дани Ел. И тъй като с този нов епизод откриваме 2019, да си пожелаем една успешна нова година. Привет от мен, хора, мили деца, чавдарчета, пионерчета. Не. Няма да започваме като в първи епизод, но се присъединявам към пожеланията на Даниел за една щура и наистина много хубава и успешна 2019. Какво ще си помислите хип-хоп микроскоп, може би? Някой от вас, че чак пък и вече първи епизод да имаме. Пиратки ли става въпрос? За кого става въпрос? Хапат ли? Хапате ми! Ако обичате интервю. Може би това е контрацепцията на хора на едно място. На много млади хора на едно място. В хип-хоп микроскоп контрацепция няма, но има концентрация на аналитично-критичен поглед към БГ рапа. Но няма да сме многословни, а просто ще ви призовем да се абонирате за канала Хип-хоп Микроскоп, да цъкнете долу на камбанката и не на последно място може да изгледате и предния ни епизод Манджа с Криско, БНР и Хонг Конг. Линк ще откриете долу в описанието. Все още гоним първата си хилядарка от гледания, братле, но пък честно казано, нещо, което открих покрай първия ни епизод, ми направи много силно впечатление. Може би едно от най-смислените и откровени интервюта на Криско от преди година и половина. Покрай излизането на автобиографията му се оказа, че има може би 400-500 гледания. Предаването се казва Пожелание с послание по БНР, но това е националното радио, да вметнем и да поясним. Така че времето ще покаже. Да, така мисля и аз. Така че помисли си коя е тази българска песен, която е достатъчно стойностна, за да я завещаеш на следващите поколения. Но не е моя. Ти си прецени. Добре, веднага може съм твоя, готов. може и на друг български изпълнител. Веднага. Добре, стреляй, да. Ако си дал Браво. е песента. И тук ще му сваля шапка. Пак към това Габро те влече. За първи епизод обаче бяхме порицани, че имало много чалга в него. Факт. Но какво да направим, като чалгата се е попросмукала доста дори в БГ рапа, а и навсякъде около нас. Но в този епизод ви обещаваме, че чалга няма да има. Започваме по традиция с първата ни рубрика Машина на времето. Тайм машин. Днес връщаме времето с 24 години назад. В далечната 1995-та дуета Виню пуска второто си видео към песента Бягство, а тя е част от албума им Въпроси. Лиричната балада, която ще вкара Боби и Заки завинаги в историята на българската поп-музика. Последна нощ, а утре ме очаква път. Поглеждам през прозореца, дали навън вали. През 2009-та, точно преди 10 години пък, Дани, едно друго дуо. Пловдивският рап тандем Респект правят кавър на Бягство, като със специалното позволение на Авеню е включен оригиналният припев с гласовете на Боби и Заки. За кой ли път аз признавам пред теб, че не мога да бъда сам. Безброй години наред аз не мога да спра своя бяг. Защо повярвах на думи, в които не вярва и малко дете? Защо избягах? По традиция, лириките на Крум и Цецо от Респект крият много послания и социални теми, като тези за семейството, приятелите и житейските трудности. Да. Стремежа си към по-добро подлъган, заставайки пред теб не искам да се чувствам излъган. Границите тънки са и ако ходиш по ръба, днеска ми виждаш лицето, утре ще ми видиш гърба. Страхотен кавър със страхотен текст. Едни от малкото, които успяват да надградят над оригинала. Реално от 5-6 години Респект слязоха от музикалната сцена, но пък от 2016 година насам едната половинка от дуото, Цецо или Русия, както го знаят под тепетата, изкара няколко проекта и показа, че мисията на Респект Records продължава да е жива, а още и като продуценти успяват да помагат на млади пловдивски изпълнители да изкарват парчета. И утре ще съм там с най-голямото богатство, щастлив, засмян, осъществил своето бягство. Хип-хоп дисекцията днес ни праща към любимия на Дани град Бургас,
А песента в нея е една от причините като цяло да го има дори хип-хоп микроскопа. Името на парчето е "Няма да се дам" на FO, MWP и Houdini. Бей рапът като цяло често е взаимствал, понякога краде, понякога много добре копира дадена музика. Абе да кажем взаимство си. Но пък от "Няма да се дам" аз лично поне се вдъхнових да почна да ровя какви семпли използват родните рапъри. Специално "Няма да се дам" ме мотивира да си направя чак профил в Who Sampled Dani и там да опиша чак от кой оригинал, от коя песен е семпълът в това парче, кои са FO, MWP и Houdini, като много интересно беше, че имаше съвпадение и припокриване на псевдонима Houdini с някой не толкова популярен американски диджей дори. Възможно е, по принцип има много Дани Еловци в света. Има един Даниел Харле, който прави хаусове. О, значи популярна история. И да кажем, че Галя Георгиева съвсем правилно беше коментирала под първия ни епизод, че Who Sampled е замесен в идеята и в формата на хип-хоп микроскоп. Няма да се дам и да няма път да там, всяка крачка правя сам. Няма да си дам, да се предам, няма да се дам и да няма път да там, всяка крачка правя сам. Няма да си дам, да се продам. Семплът на "Няма да се дам" е заимстван от песента Moving Out, Anthony Song, на легендарния Били Джоел от албума The Stranger от 1977 година, нали така? Точно така, 1977. На миналия век. 30 на години по-късно, през 2008, Джоел Сантана и Кемерон от хип-хоп бандата The Diplomats семплират успешно точно този фрагмент на Били Джоел в парчето You Oughta Know от албума Harlem Classics. Скоро след това, през 2010-та, бруклинското трио Das Racist ползва същия семпл в едноименното парче You Oughta Know към микстейпа Shut Up Dude. А най-забавно за нас може би е името на продуцентската им компания Мишка, написано на кирилица. За да дойде края на 2015 година, когато занимаваната изкара "Няма да се дам", и до сега парчето има над 4 милиона и 600 хиляди гледане в тубата. А Росен Йосифов, a.k.a. Snow Music, и Антон Иванов GFE, който аз лично познавам, определено са се справили с аранжимент. Знаете се там. Бургаските схеми. Посланието на песента е ясно видимо в припева и, а играта на думи с компютърната легендарна игра StarCraft определено ни връща спомените към времената на компютърните зали от 90-те и началото на новия век. В своя куплет Фол пък започва с препратка към руския хит на рапъра Alone "Все танцуят лактами" от 2013-та. Ты знаешь, все танцуют локтями, все танцуют локтями, все танцуют локтями. Танцуют локтями, все, да слушат гласа ми, микрофон под носа ми, флоу, че гърта слухът ти по-разцъкан в пъти. Мамо, дават ме по телевизора, синът и всичко изора. А обращението към мама ясно показва, че в онзи момент Мишо беше на топа на вълната след "Няма чакай". Иначе Стоян Иванов, Тяната или Houdini е познат от лейбла Huji Fam, а Мартин Орешков MWP работеше с Екса в 056. Абе иначе казано, все бургаски схеми лек. Лек маняк, баса къса. Ай. За финал в рубриката "Социализmus" ще ви представим песента на Базилиск "Страната на абсурдите", която точно като един хаштаг 10 Years Challenge, нали така? Точно така. Ни връща към 2009 година и големите протести пред парламента преди едно десетилетие. Парчето няма клип, но фен видеото на Дзуро 1900 отлично описва ситуацията от онази зима, когато пред Народното събрание имаше налагане с палки и селя кръв дори на полицаи. Няма да се занимаваме с политика. На власт беше тройната коалиция, а Бойко Борисов тогава беше само кмет на София. С политика, тика, политика. Като гледаме протестите и от днешно време, нещата май много не са се променили, Дани.
Мина вече времето на мирните протести. Сега е ред на бой и масови арести. Писъци, крясъци, оглушителни трясъци. Човешки същества отблъсквани с тласъци. Държава малка, картинка жалка, а Лучев точно преди месец ти иска запалка. После се чудят защо не са обичани. Може би защото са еничари. Народа стиска безпомощно и умруци. Дева тия униформени бокуци. Депутат е печен като е пред камери, ама иначе от залата ела го намери. На 2 години вече старя Мерцедеса, а европарите, кажи ми ти къде са? Тариката иска в джоба ми да погледне. От толкова пара нема ли да ти приседне? Ей, туристи, какво се чудите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Ей, туристи, какво се чудите? Не ме гледайте мен, гледайте другите. Да живеят педерасите и курвите. Добре дошли в страната на абсурдите. Всичко в страната ни е реден параван, а мене силно ще ме изкарат някакъв наркоман. Педари, проститутки, това ни е хайлайфа. Гнусни същества, от които ми се драйфа. 10 лева на глас, така се управлява. А на мен ми викат Геур в собствената ми държава. Заведете пенсионери на море в Киев. Следващия премиер се казва Милко Калайджиев. Яки моменти, доста рядко. Народа го интересува само къде е Батко. Не останаха паркове от кооперация. Децата изпушиха сумати плантации. Срещу 20 лева имаш пушка ловна за убийство. Само 2 години условна. Съден министър, до сега не съм видял. Това е хепи енд, ама в турски сериал. Иначе Тодор Суванджиев или Базилиск е силно разпознаваем със специфичния си глас и политическите и социалните теми, които застъпва в текстовете си. Той има и няколко клипа, също така от преди 6-7 години, като в един от тях можем да забележим дори едно от популярните рап лица от днешната хип-хоп сцена. Не ми се ходи на никакви партита. Оставам си в нас на пире и шампионска лига. А те ме гледат малко странно, стига. Поне веднъж на ден мисля си да емигрирам. Поздрави на Тото, а с това можем да се насочим към края на епизод 2 на Хип-хоп Микроскоп. Абонирайте се за канала ни, последвайте ни към банките, нали знаете. Инстаграмчето, фейсбучето, гледайте продукциите на Cool Comics, а за да видите, че освен на Изабел и Пешеца има и други двойки рапър плюс влогърка, които верят доста добре. Може да погледнете и YouTube канала на Марти Парти, която бате Дани много добре познава. Така че това май е всичко от епизод 2 на Хип-хоп Микроскоп. Малко сериозно завършихме с социализмуса, но всичко е наред. Всичко е наред, да не забравим Party Warriors, яката хип-хоп музика българска.